Бягат ветрове и бури, щом кукерските маски турим, кукерите вдигат врява, слънчев лъч сега изгрява. Кукери хорото водят, ритуално огън палят, силни думи те изричат, облаци към тях се стичат. Сливат се в кръг магичен. Върват се мечти човешки. Там будем
събудят пролета. Те ще спазят традицията и ще ви представят обичая бобушери. Бобушери е по-мезешки, иначе е бабушари. Стремежа си да съхранят народния празник, те ще представят този обичай. Името се възприема от факта, че участниците в него са с маски на главата. А интересното е, че бабуш е древно българско име на птица. С името бабуш, което идва от бабушари, в старата българска литература се наричали пеликаните. А според обреда на кукерския ден не се работи никаква работа от населението. Работата се поема от кукерите. В кукерските демонстрации е отразено ежедневието на хората. И по традиция кукерите отхождат всеки дом в населеното място за здраве и плодородие. Към групата кукери има и булка. Това е облечен мъж, женска булченска носия. Той и тя отхожда два пъти селото, а кукерите обикалят около него. Първия път булката ходи от къща на къща, охранява от двама кукера, които я пазят и даряват с кърпа всеки стопан. На дясното рамо на стопанина те поставят кърпа, взимат му ръка, поканят на сватбата, като казват: „Поздравите на сватбата, да излезете на поздравата с празника“. Пак цялото село, но вече са всички кукери. Няма как нищо. Кукерската група има и избран час, който да записат кукерията, да е своята програма днес кукерите ще представят и магическа сцена, и вода с мечка. А след
Служители, кукери, хайде да изгоним злите духове и болестите от Кайлинската махала! Сега да изгоним болестите и духовете от чучурката! Ред дойде и на Чирската махала! И накрая на Кайлинската махала! Виждам, че има много свиленградчани от квартал Гарата, капитан Петкова е вода, нали? От Сиварика, Малко Градище, хайде да изгоним и тяхни дудове, за да бъдат живи и здрави до година до амина! А сега, както знаете, за да могат кукерите да си вършат своята работа, трябва да си изберат цар, който да ги ръководи в тяхната дейност. Харесвате ли бай Иван за цара на кукерите? Не го ли харесвате? Нито един мен. Харесвате ли Димитър Янчев за цара на кукерите? Живко! Много малко е. Що не го искате? Той хубаво момче беше. От време на време малко така, ама това ще умени, няма страшно. Харесвате ли за цар Димитър Петков? Айде Димитър Петков, да дойде да го вечем за цара на кукерите!
кухарите. След обиколката от Логови, те ще отидат на своето изходно място до улицата на Царя. След което ще се извърши географския ритуал за плодородие за улагане в дома на Царя. Сега започва заораване в двора на Царя. Ама знаеш ли какъв ден е днеска? Ами, я знам, не знам какъв е, знам ли е. Като не знаеш, днеска е кукеров ден. На кукеров ден работят само кукерите. Затова сваляй ралото и гледай как ревение. Сваляй долу, сваляй долу.
И каква пъргава булка, бе, гледай какво става. Ще впряга воловите. Хубаво да нагласиш. Айде, още малко, още малко. Янко, дайте слата, бе! Чукни малко, чукни там. Така, къснет. Айде! Гони се мъжето, гони се мъжето! Че той ги не малко замахка, да не взем да направи някоя беля. Той замахка, но ти иде от стена. Внимавай се треска! Внимавай, внимавай! Айде, кош! Кош! Рен! А така! Рен живота хубаво! Айде, кош! Янко! Готова ли си, готова ли си? Айде да измерим нивата сега, че тогава. Палишника видя ли? Видя го, видя го. Добре си държи. Чисто нов палишник има тази година.